Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Айде, почваме, Марк, какви са тия неща там от стрими, бе? Вика, може да игра. Не показва да беше за той епа. Много добре, той ги темата си. Това ако си вземе кола да се качиме горе или какво? Нещо не мога да разбера. Оу, ея, рект! Взех първата си жертва. Ако го е казал скорошните клипове на GTA, може да съм го... Не знам как не съм го гледал, в смисъл. Предишните да съм ги гледал, защото бях тъп. Торпорирахте. В Google Map е Деви. Какво е Google Map е Деви? С кого говориш трябва да е? Говори си с... Пенчо. Така да е Пенка. Не знам, че си мъж. От е брат. Картоф шаде. Чакай, искам да го гръмна! Ей, крадеца ми го взе и аз го пропуснах, ева си. Поздрави за Вълкосел. Окей, гърлото ми, да. Кръка ме сърби, не мога да се концентрирам, човек. Чувствам се ретард. Според мен би трябвало вече да си свикна. Fuck my life. Бум. Коя е тая кобра, а дето говориш с нея? Това е майка ти. Ерект. Оф, трябва къде. Колко малка, толкова и лоша. Дребите са най-зобни. Епа да. Особено момичета. Не, аз не пуша. Ще да опуши. Вижте, не отрече. Ужас, ужас. Направо. Не. Ох, само банани, морко и домати, такива неща. Да се и он не ти харесва клиповете в тубата в GTA 5, старите клипове. Да, аз не го казах току-що пред него. Не. Котвай. Ало, аз съм коврата тук. Да, вярно. Госо, край си го казвам. Е, крадец, брат, стига, бе! Асистахте току-що, брат, стига! Той крадеца винаги се набутва в... Аз... Както стримва. Не, умираме! Умираме, крада света е тука! Не! Крада света идва, не! Човек, той е танк! Фак! Амено. Свърши ли? Чакай, той бъгна! Свърши ли? Кое да е свършило? Да викаш. Не, да. Той се опитва да му убие. Той се опитва да му убие. Не! Не! Брат, спри! Боли! Път не. Поздрави от Чак Норис за Шадоу. Той стои до мен. Това много не пъща. АУ! Йони ме настига. Значи си колкото Дани почти. Тя е 1,60 м. Йони е хибрид, бе. А ти знаеш ли какво си? Ти си таймаут. Ужас, лоша Йони. Засегна малкото същество. Не трябва да обиждаш... Нещо без чувства. Не трябва да обиждаш малките дяволчета. Че те са най-опасни. Без мя се хърбва неща. Как си бива и не съм бил на почивка. Да.
Така казва. А! Я! Това на лаката на героя ми. Виждам. Ще беше такова за... А! Наистина го има. Уиждам с това е точно същото. Hello, it's me. Hello from the Odyssey. Нали знаеш, че това ще го има в тубата? Да. Не! Стигаме! Стигаме! Се смалил. Стигаме. Твърде млад. Може просто да сте мерили сутринта. На колко е юнито юни, на колкото беше вчера. Аз съм да се месиш. Майко! Ядосах се. Добре, има ли момичета в чата? И ако има момичета, да кажеш на колко са и колко са високи смисъл. Там е въпрос. Е, аре без танка, бе! Защо брат ти не се показва? Той монстър отива пак за танка. А, не, връща се. Защо брат ти не се показва? Ами, защото не иска, например, публичност. Нещо. Леле, мале, някакъв тук е бил с кола до мене! И аз не съм осъзнал! Майко, тук е станал смъртен случай! Ти разбираш ли? И аз съм го проспал. Йо не питай Shadow Cable от Logitech или Hewlett Packard. Кое? На каква клавиатура май? Keyboard от Logitech или Hewlett Packard? Махни ми бана в чата на Shadow. Ами то е 160 секунди. Ще го преживееш. Асист! Стига си асистия, е! Ти с нами, уе! Ча ти спукам гумата? То е за здраве. Аре, бе! Човек! Три пъти го оцелих и не умря! Тви сте вие, бе! Значи ще взема един пистолет, ще излезе на улицата, ще гръмне един човек и ще има дали... Ще оцелее след три кошума в главата. Просто... Бас и здравейте! 11 години съм 1,57. Добре, ти ще пораснеш, не се беше. Аз съм момиче на 17 и съм 68. Добре. Съм 7 метра, 4 години, да. Нещо, нещо. Размишлявам. Да си слушал. Бам. Леле! What the fuck? What the fuck? Леле, майко! Това е сина ли, бе? MLG! Поникнаха ми крилца. Човек, гледа какъв кил направих. О, да. Кил стил. Е, това е. О, човек, това трябва да си го покажа. Вак! Това се получи уникално. А, настръкнах се ток. Не, тъп снайпер, бе! А, някой от вас ще извали, ме вършам. Аз да разочаровам Shadow, няма да идвам. Аз мисля, че съм казал отдавна. Защото е твърде мързелив си вземе... Колко ти струва компа? 2500. Може да не правя нищо през цялото време, когато накрая правя някакъв ебас и нереалния кил. И отново асист. Ти неща и да... Не, просто искам... Искам, защото от 80 000 човека много малко ми знаят Фейсбука, например. И всеки ме пита как ти Фейсбук и някакви подобни. И затова просто реших накрая да... защото имам 2000 последователи в момента във Фейсбука ми в профила. И... Иска хората да знаят, че... И да не питат кой ти е Фейсбука, защото има и други хора, които се пишат с моето име. Знам, че има още един човек, който не знам на колко години е, но и той сказва по същия начин като мен, Васил Калинчев. И с някаква афро прическа май беше, не знам. Аз паднах да се смея. Викам, о, имам двойник. Ама почти. Почти е двойник, защото не прилича на мен. Да, а моя снапчат е... Ето как се ще го напиша. Ти сигурно беше, беше въпроте ми. Нормално. Инстаграма ми е... Как беше? Ох, душата ми! Спукаха я!
Човек! Изтичат ми! Бъбреците! Не! Не! Фак! Откъде си? От България съм. Не, не знахме. Мислихме, че си от Турция. Знам фейсбука на Дани, ще го дам за пе. То мисля, че всеки го знае. Кое? Фейсбука на Дани. Е, да. Това е лесно за мен. Watch out, Аркео! Out of nowhere! Само гледай. Само гледай. Иди терен. Чакай. Само гледай. Това ми е снапчата. Това ми е сега. Чувстваши се тъпо. Чакай, че газия хора в момента. Не! Fuck you, ме! Петти рунт! Рунт, такова мазо. Да, сега спам хаштаг обиите мисиони. И то мисиони. Миси иони. Да, мисиони. Мис иони. Мисия си ти. Ох, чакай, че... Яката, че не ми знаят датата. Такова. Не знаят кога съм родена и пис някакъв хикс. Ариофилд 105. Ох бе, не мога си фана мишката. Човек, знаеш какво е 5 дена да не си пипнал мишка? Да, знам. И после... Особено когато си на, на лаптоп. Но... No. Не, все пак се справям доста добре. А добре. То пич падна. Това е кожа ми, нали? Само да не съм скрешил, че това е кожа. Опа! Ей, сега си брал лайката. Не. Не! Оу! Изкарах и баси късмета. Не, просто му чета чата, защото той е твърде заед да се прави на добър на GTA. Да, да. Да, а знаеш ли за кое искаш да, да си говорим? Да ти кажа, че мъче съм ви бахло от майта. Кое? Че кое? Аз не те разбрах. Повтори, бе. Опа, аз верно го банне. Опа. Така, наклонена бан. Жив си. Yes! Кое е да е тук? Ми се получи. Мразя, когато не мога да дам на няколко върса. Нямаш ли това, бе? Ето го Нардо, да аз бедър, той си съм вече по някакъв си бъгла. А ето го Нардо и той не обича шоката. Ужас. Вие не сте хора. Аз не обичам смокини, това е гнусно. И аз не обичам смокини, това е много гадно. Бум, бич. Та, ако бот ще пуснеш е какво? Нека в човек спише на глупости. Нека пише. Ах, е, не става. Аре, бе, брат! Кога ще свърши стрима? Не! Топич ми бъгна! Стига, бе! Са, ако мръ, ще му офакам, живота ще му офакам! Намалете си звука, намалете си звука, намалете си звука, намалете си звука. Добре. Убих го! Okay. Паси! Телепортира ми се! Тройка! Убих трима човека за са. Мост спам. Fuck you, бе! А, не мога да го уцела! Монстре! Ох! Някакъв зад мене не ме оцели! Ева си ретарда! Ева си ретарда! На те какво да кажеш, като ти никога не ги оцелваш? О, затапка! Тихо е! Оцелих монстъра право в... Ууу, цели един човек и вече е бог! Няма, не умря, право в главата го оцелих! Това да си безсмъртен.
Мисли ли си така, че ще по-често на Dead by Daylight? Не. За съжаление. Фак, бе! Пак го целих това! Айде, умри, бе! 4 кила направих тоя рунд. Направо ги разцепих. Чувам се слабо. Чай, сега ще увери уича малко. Сега първо. Не, гълтай микрофона, моля ти се. Само не го гълтай. Няма нужда. Аз имам почти 1 милион. Какво? Хинти в GTA. Ох, монстър обаче е фокусирал мен и няма да спре да ме... отфокусира, докато не умре. Искам крадеца да те убие. Ей, това стана грозно. Е, крадеца от моят отбор, бе, няма как да ме убие. Много искаш. Стига ме убил той, писта ми. Ще имаш ли на Need for... да, бе, ще снимам на Need for Speed. Ах, бе, по-бързо стреляй! Кимото също ме обича шоколад. Еми нормално. На зимото. Фак, бе. Картофи за теб. Уцели го! Айде! Фак, бе. Човек, тия хора нямат умиране. Човек, прайс! Последен кил ми остава! И ще избия цели отбор! Това е епик! Имам 3 минути да убия монстъра. Знаеш ли какво е расизъм? Черния айфон да струва повече от белия. Хора, може ли да се абонират да ме в YouTube нищо, че не качвам клипове? Реклама! Пиши на кирилица. И това беше хазарта. Нещото. Чуваш ли го това? Кое? Нищо не се чува. Е, са, като... В смисъл, като спра да говоря, това чуваш ли го? Драскаш някъде. Добре, чуваш го. Пречи ли? Не. Остана оранжева. Е, крадеца ми асиста! Защо всеки път някой ми асиства за Ейса или за нещо друго, бе? Fuck you, е! Аз не обичам бел шоколад, аз не обичам всякакъв. Зависи, понякога бел шоколад е по-хубав от черния. Зависи от кой. Зависи от кой. Принципно, най-хубавият шоколад, който съм ял, е милката. Милката е най-хубавия май. И слогето, класик. Само по едно време ядох шоколад, единствено шоколад, който беше, значи... Ооо, като малък, значи... 5.5, Cartoon Network, Ben 10 и един голям шоколад. Това ми беше всеки ден, бате. Ужас. Ти не знаеш аз. Това правих всеки ден. Всеки ден, 5.5, Ben 10 и шоколада, брат. Е, това е. Нямаше ден, който да не съм го направил. И то голям шоколад с воге, чупа си го на парченца и хапам по едно парченце на всеки 3 минути. В Google, като напишеш Back to School Necklace и ти излиза... Хазарта, спри, бе! Копеле! Махай се! ЧУНЯК! Ко праш, бе? Ти ще ме уби! А, не ме уби. Ти ги предупреждаш, защото по-рано си го чува. Какво бе? Не съм викал толкова. До кога е стрима? До 11. Та фак? Още 7 минути ли? Да. Нали си довърши това състезание и... ето ти, аз си приключвам. Спрете да пукате гуми. Ооо, още един ми се качата.
Какво ще направиш? Нисък в чата има хора, има нисък човек в чата. А да, те пиши на кириница. Кой взе танка, бе? Ай, брат, ти тъп ли си, бе?